Здравейте, скъпи приятели, Густо ми е Велков. Получихме информация, че нашите приятели пиняците са забелязани на главната улица на Пловдив. Отиваме бързо натам, за да разберем какво ги вълнува днес. Привет! Как ще не те обичаме? Всички те обичаме. Защо пусна пянци? Всички те обичаме много. Обясни сега на всички какво означава антиконти. Антиконти. Значи то антиконти се означава дай ми да те дам да те обичам. Те много му обичат ме. Всички те обичат. Цяла България му обича. Всички те обичат. Какво прави Митко? Митко? Жив ли е, здрав ли е? Защото тук се появиха едни... Къде? Къде той? Сега ще видим. Сега антиконти. И? Ела тук. Кажи ми сега, къде си пострадал, не може да разберем? Къде си пострадал? Къде си пострадал? Имаше буря. И? Силна буря и ми чупи. Бурята ти чупи. Да. Ма тя, вятър ли ти го вяй? Вятър. Ало, антиконти. Да. Антиконти. Какво сте за Бойко Борисов? Мисли ми да отиваме и да ни помага. То С какво? милизив човек. Бойко Борисов. Миложлив човек е. Миложлив. Какъв? Я пак лъжи. Как беше морожлив? Господарен ефира показва много често измамници и хора, които лъжат. Напоследък показваме много врачки, които взимат парите на хората. Какво мислите за врачките? Врачките много лъжат. Много лъжат. Те правят чори папа ли? Как се казва тези работи? Да. Ама антиконти. Аз не пия. Те Сигурен? не черпат. Да. И на какво я караш сега? На какво я караш? Ми сега нищо не пия, само това... Ръки. Не ръкика, шмоторък. Това един. Сега моите зрители искат да ги поздравлявам. Цецо и Робърт. И? Поздравлявам ги от моите фенове. Антиконти. От антиконти. Цецо и Робърт. От Вие имате фенове в Пловдив и сега ги поздравявате, така ли? Да. Обичам ви. Цяла България ме обичат. Всички ви обичат вас. Всички ли ви познават? Всички, до. При двамата, нали? Да. Иначе са интелигентни момчета, ама като се напият... Те искат да станат депутати, ти какъв искаш да станеш? Аз искам да стана шофьор. Шофьор на какво? На кола. И какво ще караш с тази кола? Кото има. Хора, момичета. Желязо, такива работи. Къде ще кандидатстваш, за да те приемат да изкараш курсовете? По шофьорска книжка, обаче грамотен съм. Не знам да чета, да пиша. Грамотен си? Да. Не грамотен. Грамотен, не грамотен. Да, не грамотен съм.